Събирах се в къщи измотан от грижи и служебно напрежение. След няколко коняка в Балкан бях и леко пинал, без съмнение, но чак пък да съм бил пиян и бях. Признавам, в пиенето не ме бива, зато и бодро с краката си плетях сложна синусоидална крива. И както се четях тъй вглъбен афишите по Патриарх Евтимий, в един от некролозите пред мен прочетох аз потресен своето име. Помислих отначало съвпадение, макар такова да се случва рядко, но пишеше за моето погребение. Какъв кошмар, представяше си, братко, но няма явно грешка. Той съм аз. Съвпадат точно имена и дати, и всичкото, и снимката в анфас. И скърбящите роднини и познати. За няколко секунди изтрезнях, да се събудя се ощипах чак. Да, ама не, и тогас разбрах. Бах, мамо, това си ти ми так. Разбрах от той кошмарно положение, излизането няма да е лесно. И точно тук почувствах облегчение и почна да ми става интересно. Добре, умрял съм, но аз съм жив и здрав. А тук пише, че съм върнал топа. Значи или някой с мен си прави гав, или пък някоя дъска ми хлопа. Но нека пише и там каквото ще. Майната му, значи е измама, и значи няма смисъл въобще да мисля, че е повод той за драма. И нека шепнат всички с тъжен глас, да ме опяват, скръбно да ридаят. Пириза е да зная само аз, че жив съм, а пък други да не знаят. Дори ако погледнем отстрани, така е даже много по-удобно. За мен ще плачат хиляди жени и мъжете няма да ме гледат злобно. Ще се живея както аз се знам. Ще правя той каквото пожелая и няма да бера ни страх, ни срам. Свободен ще се чувствам най-накрая, смирено хрисим и печално благ. Ще се явя на своята панихида и кой ми е приятел, кой е враг. Там отстрани с очите си ще видя. Развръзката накрая беше проста. Или накратко, финитала комедия. Закъсах както слепите на моста и уж майтап, а стана май трагедия. Да, аз на своето погребение бях, съзрях и себе си в съндъка дървен даже, но той, което отстрани видях, аз нямам думи, нека друг да го разкаже. Да, аз на своето погребение бях, съзрах и себе си в съндъка дървен даже, но той, което отстрани видях, аз нямам думи, нека друг да го разкаже.